Здравейте! Аз съм ММА Дона 2000, до мен е Рекс Дона Боен. Днес ще ви покажем яки невероятни неща за Майнкрафт. Днес ще може да побием малко зомбита, за да спечеля малко пари. Защото без пари е лошо. Ами, може да намерим такова, ако искаш до Рекс да отидем на спаунера на зомбита. Да напиши рез тъпа фермая. Да. Ферма я, бе. Тъпа са. Следвай ма. Да, бе, малко лапса. Сега ще отидем до един спаунер на зомбита. За световно. Идваш ли? Аз си взимах 22 торча. Ей тук позиция. Взимай. Идваш ли? И ето го и спаунера. Ето вече, не, това е Рекс. Не, няма. В чесовете няма нищо, но може би да оставим. Ето вече имаме първото спалното зомби за днес. Бре. Ако ми се падне втория епизод, кирка с там коприно докосване, ще вземе спанера, ще го поставим в някоя наша мина. Рекс, какво правиш? Защо? И вече започваме да трепим зомбите. Ако се спални, вече ще ни е второто за днес. Но се изискват всяка. Мога да кажа на тайна, никой не знае. Ето, имам хака X-Ray. Но не се спамват зомбите. Какво става? Аз не знам. Включих нощното виждане.
Но нещо не се спамват зомбита. Сори. Рекс, защо не се спамват вече зомбита? Еми, то е тъмно. Абе, трябва ми кирка с копринен докосен, за да го щупа. Еми, защото ще го разруши, пък тя няма да го разруши, ще го щупи, ще го... Не е първото, това е второто вече. Извинете, не свършваме епизода. Дано ви е харесал.